До кога ще търпиш да не се знае медиите, чия собственост? Медиите в момента в проекто закона, който внасяме, искаме всяка медия да покаже истинския си собственик. На кой принадлежи. За да може, когато Сашо Диков говори срещу мен, да може хората да си представят, да знаят дали обслужва корпоративни интереси, дали е разследващ журналист, дали е поръчков играч. Това в момента го подготвяме и ще го вкараме. Кога? Тия дни. За тия дни. Защо Слави се озлоби толкова срещу теб от един момент? Надявам се да кажеш цялата истина. Пред уикенд каза нещо, което не мога да го възприема, че искал 50% от ГЕРБ. 50% влияние в ГЕРБ. Добре, 50% влияние в ГЕРБ. Само, че това майче е половината истина. Това е цялата истина. Какво значи на практика? В смисъл, ако трябва да определиме двама министри, единият да каже кой е той, а другият да каже аз. Казах му, съжалявам, това не мога да се случи. И понеже не съм го споделял друг път, но действително всяка вечер видя как се държа с президента Първанов или с Румен Петков, а срещу мен е само скетчове. Аз съм свикнал на всякакви атаки. 10 години съм бил само атакуван. Доколко знам, някакъв бизнес се е развалил, майче, не си му... Той искал някакво място, съм чувал. Има нещо такова? Майче има. То има място горе при японския хотел, но когато правихме градостройствения план, както и София Сити Къмпани, както Борисовата градина, както Мария Луиза, няма как да дам в градинка да стои. Но той е поискал. Не искам да коментирам повече това, кой какво е искал. Съжалявам, защото аз го харесвам, бяхме приятели и без абсолютно никакъв повод се настрои максимално остро дори. На моменти мисля, че не е много красиво това, което правим. Повтарям, аз на никой не му се меса в работата. Това е демокрацията. Така е преценил, така правим. Бариков, знаеш ли, взимал ли е пари или не за някои участие? От мене не е взимал нищо, нито ми е поискал. Там нататък не мога да коментирам. Дали е Бареков, дали е Гарелов, дали е Коритаров. Ние работиме с всеки, който е на дадената позиция. След като, ето, и ти си жив пример за това. Искаш интервю, заповядай. Ако беше поискал Бареков, ще дойде и това. Аз говоря пред всички, защото считам, че информацията, която искат и това, което искат да питат, съм длъжен да го отговоря. Той те обслужваше много така, дори прекалено, като че ли прекалено... Не бих казал, че ме обслужвал мене, защото аз самия съм се дразнал много, когато пускаше сайтовете на Станишев сутрин, неговото предаване. Не мога да кажа, че нито ми е допринесъл, нито пък и че голяма вреда ми е нанесъл. Всеки журналист да прави това, което счита за правилно.